Ехо! Здрасти! Hey! Happy New Year to all the world! На здравка! И така, добре дошли в нашата дискотека. Предаваме директно от Палма де Майорка, разбирате ли. Започва шоуто от нашата домашна дискотека. Тук ще бъде музика и купон забавление за цяла вечер. Ще бъде страшно. Заповядайте, т.е. не заповядайте, без да си платите кувертите. Но нека направим една малка демонстрацийка на нашите възможности. Значи имаме изпълнители от всички страни. Моля, приближете се. Така, в момента сме на DJ Mix, VMC, който съм аз.